съм присъствал на доста такива церемонии, всеки път буквално настръпвам, когато си помисля, че части от секундата извеждат пилотите на подиума и това се дължи на огромно усилие, на концентрация, на умение да бъдеш стратег и последователен във всеки един миг. Победата е толкова желана, че това още повече усложнява овладяването на емоциите и взимането на рационални решения. За мен е чест да бъда и до тези момчета, които са се умяли да дадат най-доброто от себе си и да запазят най-високи постиженията си в най-трудните моменти, да се преборят за на пръв поглед, както чухте, и невъзможни победи, но които успяват да издърпат съвсем закономерно, които им отреждат почетните купи на шампионата. Уважаеми дами и господа, ще поканя отново. Моля вашите бърни аплодисменти за господин Стефан Митов, който ще връчи купите на призьорите в Hyundai Racing Trophy. Започваме с третото място. Едно детенце картингист, прераснал в вице-шампион на България сред най-големите батковци и направил своя успешен дебют, дами и господа, в автомобилния спорт. Трето място в генералното класиране на шампионата Hyundai Racing Trophy отива при екипажа Симеон Симеонов и Добрин Борисов с постигнатите от тях 97,8 точки. Честито, момчета! Ами, може би картинга се кара доста по-лесно, тъй като има много повече километри. Там съм много по-уверен. Колата е нещо съвсем много за мен. Те първо ще почвам да изграждам пилотски умения, реакции и усет. Стискаме ти палци, правиш го много добре в тази дебютна за теб година. От тук нататък нещата могат да стават само все по-добри. Дами и господа, моля вашите аплодисменти. Симеон Симеонов и Добрин Борисов. Второто място, уважаеми дами и господа, се отрежда на екипажа Дочо Цвятков и Линда Багерова. Те спечелиха 124 точки. Дами и господа, моля, вашите аплодисменти за тях. Честито, аплодисменти, дами и господа. Сега, Дочо, аз съвсем случайно знам, че разбираш това-онова от тежка техника, големи, мощни, тежки камиони. Така ли е или съм се заблудил? Само от камиони. Само от най-добрите камиони разбирам. Добре, окей, сменям темата. Линда, кой във вашето семейство ходи на пазар? Така. Добре, кой шофира до пазара обратно? Шегувам се, разбира се. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за класиралите се на второ място Дочо Цвятков и Линда Багерова. И сега, уважаеми дами и господа, както знаете, всяко състезание си има победители. Всеки шампионат си има своя шампион. Това е една огромна заслуга, но и титла, която носи голяма радост, но и голяма отговорност. Тя е заслужена и трябва да се защитава всеки път. Радвам се да поканя при мен Григор Григоров и копилота Янаки Янакиев, които неотлъчно са се ходили за победите на всички състезания. Съвдайно са се съжалили с конкуренцията, която е разделала с всяко едно състезание. Ралитата са имали различна сложност, атмосферните условия не са пожалили екипажа и те с упорите да са стигнали до победния връх през 6-те състезания с постигнати 205 точки в генералното класиране. Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти за шампионите в Hyundai Racing Trophy. Сценарии, трябва да ги попитам,
Каква е тайната да постигнеш шампионската титла и какво значи тя за вас? Преди това бих искал да благодаря на всички присъстващи, тъй като без вас това нещо нямаше да бъде реалност. Бих искал да благодаря на целия екип на Hyundai. Няма да изборявам по имената, тъй като екипът е голям. Те знаят за кои става въпрос. На всички медийни партньори, спонсори и всички момчета, които се трудиха неуморно през годината за колата. На този въпрос мога да отговоря много лесно. Не трябва да се печели битката, трябва да се печелите войната. Обикновено не издавам своите тайни кос, но смятам, че това е начинът, който винаги, по който винаги успявам. За пореден път съм се радвам, че го доказвам. И бих искал да благодаря на всички, които сте с нас. И на последно място моя много опитен навигатор, без който това, което в момента нямаше да се случи. Благодаря. Здравейте и от мен. Аз ще бъда кратък. Искам да благодаря на Григор за търпението, което имаше да се сработим двамата, защото беше много трудно в самото начало. Както каза той, спечелихме крайния успех, който за нас беше целта. Неговата градация беше много голяма в сравнение с първото състезание и в сравнение с последното състезание, за което искам да му благодаря. Уважаеми дами и господа, още веднъж.